Manowar living on the road. In every town the speakers explode. Не ви е съвсем ясно за какво ви говоря. За финалната битка, разбира се. А какво е финалната битка ли? Еми, стоманата ще ви каже, ако не знаете. Става въпрос за американската група, създадена 1980 година, когато аз съм роден. Мерси, че ме видя. Наречена Manowar. Да ви призная, трудно ми е да говоря за нея. В началото си направих скрипт с нещата, които искам да ви кажа, но той стана толкова дълъг, че го смачках на топка и го изхвърлих. Сега, каквото ви разкажа, това е. Сигурен съм, че ще пропусна много неща. И тъй, ще започнем с малко суха фактология. Основатели на групата са китаристът Рос Дебос и басистът Джоуи Демайл. Те се срещат на концерт на Black Sabbath, където работят като сценични работници. Бързо събират интересите си и с благословията на Рони Джеймс Дил, който им дава съвет да създадат своя банда, основават Manowar. Но какъв е този оркестър без певачка? Ей, заспали бе! За фронтмен Manowar канят съученика на Джоуи Демайл, Ерик Адамс. Леле, какво мазало. Ерик има изключителни певчески умения. Гласа му покрива няколко октави и той се превръща в централна фигура на Manowar. Здравейте! В първите години групата сменя и двама барабанисти, докато накрая се спират на Скот Колумбус, който остава дълги години с Manowar. Я да видим тук. Може да има някое обявление за финалната битка. Ето е, финалната битка, 16 юни 2019 година. София. Не сме много добре. Така че тръгваме. В първата година от кариерата си групата се скъсва от записи на нови албуми и турнета. Но едно от тях претърпява пълен провал. Заради лоша организация турнето в Англия е отменено. Поради тази причина Manowar посвещават цял един албум на Англия и една велика песен Hail to England. Те се връщат обратно там и правят невероятно турне. Всичко върви добре и 1988 година записват най-култовия си албум, който е любим на всички фенове по света. Kings of Metal. Там има две страхотни балади: Сърце от стомана и Короната и пръстена. А най-бруталната песен за мен е Hail and Kill. Поздрави и убий. Тази песен е всъщност реч на пълководец към своята армия, която трябва да завземе някоя територия и да избие всичко, което срещне по пътя. Брутална е. За жалост, след турнето, презентиращо Kings of Metal, Рос Дебос напуска групата, или по-скоро е помолен да напусне групата от Джоуи. Година по-късно и Скот Колумбус се оттегля заради здравословни проблеми. Той по-късно се връща за още няколко години като барабанист, но това е друга история. Искаш ли ти се да тръгнеш, ама не става?
След Kings of Metal, Manowar имат още няколко албума, не изневеряват на своя стил, звука дори става още по-плътен, но от към текстове в последно време се преповтарят малко или много. Айде, мапце, пресичай. А каква е връзката с Manowar и мотовлоговете? Защо ви губя времето с някакви метал банди, които дори не се считат за мейнстрим в метал музиката? Въпреки това са доста известни, доста популярни. Ами, защото като кажем мотори и метал, всеки си мисли за Motorhead. Да, ама Manowar също са банда, свързана и обичаща мотоциклетите. И още първата им песен от първия албум Battle Hymns започва с това, че карат своите мотори, облечени с кожи, наслаждава се на времето, докато вие бачкате на работа и гледате YouTube. Ако разгледате, можете да видите как излизат на сцената заедно с моторите си или пък карат по улиците, в сняг, в всякакви условия. Истински байкари. Това е още едно нещо, за което ги харесвам. Друг интересен факт за Manowar се върти около прозвището им най-шумната група. През 1984 година правят опит да поставят рекорд за Гинес за най-шумен концерт. Постигат звукова сила 128 децибела. От Гинес обаче не признават рекорда, защото тази категория била извадена от техните регистри поради факта, че е опасна за хората. Така или иначе, Manowar са последните, които държат този рекорд с по-ниска стойност на звука по-рано същата тази година. Така че Manowar са носители на рекорд на Гинес за най-шумна група. Поставят и втори рекорд на Гинес за най-дълъг концерт, който се състоя в Каварна 2008 година. Страхотен 5-часов концерт. Аз бях там и се наслаждавах на всяка една минута от техния звук. А къде ще е финалната битка? Точно тук, зала Арена Армеец. Както видяхте на плаката, 16 юни. Сега ще направим тук едно кръгче. Ще дойдем тук, ще дойдем. Какво още мога да ви кажа за концерта в Каварна? Ерик Адамс пя невероятно. Този човек, а и Джоуи, се постараха наистина да изговарят думите правилно, с правилната дикция на български език. Това е един от малкото групи, които идват и не казват "Hello, България", а казват "Здравейте, България". Здравей, България! Най-после дойдете ми тук заради вас! Здравейте, Каварна! Много жалко, че вече ги няма тия фестивали в Каварна. Браво на Цонко Цонев, как докара толкова много групи и на новата... Ай! The Metal Mayor of Kavarna! The star of the show! These are the heroes of heavy metal! As a special gift for the Metal Mayor of Kavarna, we give you this autographed guitar from Manowar. These are the heavy metal heroes right here. Thank you. И още едно интересно нещо от Каварна. При концерта си пяха българския химн и го изпяха доста добре. Почти така, както бихте го изпяли вие. Не. По-добре от вас. We are going to sing your national anthem in your language. This hymn is one of the most fantastic anthems of the world. No other band will ever take the time to
to rehearse this and perform this, and that is our legacy here in Bulgaria. And when you hear the Man-O-War metal arrangement, it's spectacular, and it's the best way to say thank you to the greatest fans in Bulgaria. Общо взето, Manowar е група, която много се старае в техните живи изпълнения. Има комуникация с публиката, не са като Maiden, които дойдоха 2 часа плътно, свириха, все едно съм на симфоничен оркестър. Станаха и си заминаха. Не казаха почти нищо, една дума. Да, музикантите си ги бива, но аз отивам в концерта не само заради музиката, мога да си я пусна в къщи. Аз отивам да видя живото изпълнение. В случая на Manowar това е наистина на ниво. Не знам дали пропуснах да ви кажа нещо важно, но другото на концерта. Ще се видим там. Чао и до нови срещи!